Не ме гледайте, че говоря тихо, просто предвчина. Оизлато. О. Айде си, лежи си просто и телефона и намали, че говоря. И добре, слушайте ми Теодор. Не го обърквате с тея. Казвам ви да не го обърквате с тея. Той не се казва тея, а Теодор. Чайте, сега трябва да си довърша моята. Само са ме не бяли неща. Ето, тя чета, просто това малко съм го снимала,